Комуникационният експерт, доцент Александър Христов и политолога Даниел Стефанов са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Броени дни буквално останаха вече до изборите в неделя. Как оценявате преминаването през тази местна кампания в случая? Щях да кажа поредна, но поредни парламентарни кампании минахме през последните две години интензивно. Сега обаче имаме местни избори. По-различно ли е? На мен ми изглежда леко вяла в интерес на истината. И може би това усещане идва от това, че има твърде много залагане на един технократски, да не кажа технически стил на водене на кампания. Всичко се свежда до тротуари и асфалт. И виждаме, че някои от кандидатите, които правят обратното, вероятно и отварят по-големи врати, през които могат да минат, в сравнение с това наистина говорене само за ремонт и качество на настилки и така нататък. Доста сходни неща обещават кандидатите. Да, да. Там трудно може да се отличиш. Да, доцент Христов, с вас имахме възможността още на старта на кампанията да прогнозираме каква ще бъде тази кампания. Как я виждате днес? Вече почти на финала. Думата вяла е изключително точна. И тя е вяла на местата, където нещата са щогоде сигурни. Но дори и там, където битката е по-сериозна, като, например, София, виждаме някакви до някъде озадачаващи неща, сливане на говоренето на, да кажем, двама от основните кандидати, в резултат на което изпъква един друг кандидат, дамата, в кметската надпревара, която по някакъв начин се започва да се възприема като алтернатива. Някакси основните кандидати, специално в София, не успяха да се противопоставят. Това комуникационен проблем ли е, ако влезем във вашата експертиза? Разбира се. Това да се припокриваш, защото... и да потъваш взаимно с опонента си, потъваш в не в този смисъл лошия, го казвам, а по-скоро да се, може би не ми е точно думата, да се припокриваш с опонента си като заявки. Със сигурност в тази кампания е грешка. Обикновено ние казваме, че по-добре да си готин, отколкото да си уникален. Т.е. може да приличаш на някого, да, но да си готин, така че да те харесват. Обаче тук имаме шапката на сглобката, която може би анализите по-нататък ще покажат, може би изигра някаква роля за сближаването, възприемането на тези двама кандидати и на тяхното говорене. Да, господин Стефанов, по отношение на доверието в изборния процес, да поговорим малко за това с вас, защото вие споменахте, че сте присъствали на заседанието на онази парламентарна комисия миналата седмица, в която се обсъждаше изправността на машините, сигурността на вота. Дори да не влизаме в конкретиката на това заседание, преди малко с Пил Цицелков от Обществения съвет към ЦИК, разговаряхме за множеството сигнали, които на пръв поглед те не се изненада по време на предизборна кампания. Не се изненада и акциите на МВР и това активиране на дейността им. Какво обаче можем да кажем за доверието? Машините остават пак едни принтери, просто принтери, защото не им се ползва протокола за допълнително сверяване на резултатите. Това е и така, и не е така. И я разкажете, каква е вашата гледна точка? Първо, машините станаха принтери не толкова заради техническите си качества и характеристики, колкото заради ниското обществено и най-вече политическо доверие. И там ние трябва да си признаем една грешка. Не, ние, обществото и голяма част, бих казал, отговорността е на ЦИК, че ние не направихме нужните механизми, които да създадат това политическо доверие. Когато една партия няма доверие в един такъв технически инструмент, тя има легитимното право да не се съгласи с него. Това трябва да го признаем. И сега виждам в тая комисия, извън общите заключения, че тя е комедийно шоу, но виждаме нещо, което е доста важно и трябва да се отбележи, че вече има политически консенсус за недоверие, почти. Почти консенсус за недоверие към машините. И това е проблем, защото от тук нататък вече се говори за следващите машини, за... И ако ние нямаме, не знаем по какъв начин да изградим това доверие, ние можем да сменяме технологията хиляди пъти. Също се отнася и за хартияния вот. Няма идеален метод за гласуване по света, но ако ти не изградиш доверие в нито един от тези методи, може да ги сменеш и няма да подобриш ситуацията. И проблема е, че
тази липса на политическо доверие автоматично се прехвърля към, към гражданите. Сега, въпросът е, тук влизаме в още една тема и тя е свързана с волята на, на всички нас като граждани да гласуваме, било то на парламентарни или на местни избори. Когато се появиха машините, дойде тезата, сега хората ще се изплащат от машините, избирателната активност ще е ниска заради машините. След това върнахме хартиената бюлетина, смесеното гласуване и видяхме, че всъщност избирателната активност не се покачи, защото сме върнали хартиената бюлетина. И се питам аз, това недоверие в машините в изборния процес автоматично и реципрочно ли е обвързано с желанието на хората да отидат да гласуват? Или тук трябва да добавим и самите кандидати и продукта, който избираме, без да засягам никого? Защото като отидем някъде в магазина, ние избираме какво да си купим. Да, със сигурност на първо място е политическото доверие. То липсваше и то се прехвърли върху гражданите. Вие сега, ако обърнете внимание в кампанията, има кандидати, това ми направи впечатление за първи път, има кандидати, които като част от своята кампания агитират да не се гласува с машина. Съвсем открито и директно. И това е, това е много голям проблем, защото всъщност, особено на тези избори, когато разликите са малки, когато малки нарушения или грешки могат да променят резултата, наистина могат да има валидни така, съмнения в изхода на изборите. И когато тези неща се говорят постоянно, хората вероятно си казват, защо аз да отида да гласувам, след като тя, цялата работа е толкова прогнила. Доцент Христов? Последните месеци и години на избори показаха всъщност, че мотивацията за гласуване няма абсолютно нищо общо с това дали е с машини или на хартия. Има общо с желанието на хората да участват в обществения живот, с това дали и доколко са повлияни от кризите и от всякакви други такива неща. Но не намираме към момента чисто комуникационно никаква причинно-следствена връзка. Между другото, нека направя референция. Миналата седмица в Полша се проведоха избори с рекордно висока избирателна активност, което е поредното доказателство, пък там разделението и напрежението между двете обществени групи, привържениците на двете основни политически сили е огромно. Това е генератора. Това е генератора на мотивацията хората да излязат да гласуват. Решителността на един избор е най-голямата мотивация, най-голямата мотивация за гласуване. Ако искат, и с гълъби ще гласуват. Или ще намерят начин. Но да се поставя машина или хартия във връзка с мотивацията за гласуване, избирателната активност, е нещо, което по никакъв начин не се доказа през последния. Разбира се, използва се от политическите сили за извеждане на някакви популистски твърдения. Най-големият проблем за мен е, че начинът на гласуване се превърна в част от партийната идеология, което е огромна грешка, за която ние най-вероятно ще плащаме през ниска активност, през... Това се превръща в едно по-ниско доверие вече в избрания кандидат. Не е просто дали ще отидеш да гласуваш или не. Нали, при всеки така настройваш големи групи от населението, които казват, бе, той нали, не знаем точно как е избран, нали, знаем там с машините какво стана, нали, знаем тези протоколи как изглеждат, какви са тези хора, кой ги избра, ние не сме ги избирали. Така че това ще има много ясен резултат върху, това, върху отношението към избраните хора. Каква е прогнозата ви за избирателната активност този път? Очаквате ли хората да имат по-голяма мотивация да отидат да гласуват с оглед и на този мажоритарен вод, който в някаква степен се очаква да направят? Една предпазлива прогноза бих дал, следейки обществените настроения. Разбира се, тук правим прогноза от, дори от нашите впечатления от нашия живот, защото не сме социолози. Предполагам, че ще бъде по-висока от... Не, почти съм сигурен, че ще бъде по-висока, отколкото на парламентарните избори. И може би ще бъде около или по-ниска от тази на предишните местни избори. Господин Стефанов? Аз не съм сигурен, че ще бъде по-висока. По проста причина, че ние не... значи, пак ще направя връзка с това, с което започнахме. Начина, по който върви кампанията и стила и на... техническо обяснение. Ако един кандидат не даде сравнително идеологизирано представяне, в смисъл да обясни общо дето какъв е света и защо това се случва в неговия град, виждате, че той започва да губи и не може да се отличи от другия кандидат. И затова няма как да... А това е масовия случай. Аз не виждам как хората
ще решат, че сега е момента, в който отидат да гласуват. На предните изборни случаи да гласуват при доста по-сериозна обстановка. Сега на местните избори в положението се говори само за тротуари и градинки. Не съм сигурен. Моята прогноза е по-скоро сравнително ниска активност на тези избори. Може би ще има отделни места с по-висока. Може би там, където общностите са по-малки, те традиционно могат да бъдат по-лесно мобилизирани от една или друга политическа сила, от един или друг кандидат. Така че може би това са местата, които ще отбележат и по-висока избирателна активност. Като правило и разбира се, най-вероятно младите хора отново няма да успеят да, политическите сили няма да успеят да ги запалят, защото за целта трябва една идея, ако кажа няколко идеи по-силна харизма в кандидата. Ние имаме все пак още една седмица. Видяхме, че в Полша един митинг от 1 милион човека на улицата, според мен е чувствително промени изхода, така че все пак може да се промени шанс. Нещо. Все още има какво да се промени, казвате в нагласите на хората, дали да гласуват или не. Благодаря ви, господа. Най-интересно ще бъде за мен да ви видя отново след тази прогноза сега, след 29 октомври, т.е. следващата седмица, за да направим равносметката и с вас. Благодаря ви. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден за днес. Успешна, спокойна и здрава да е тази седмица. Очаквам ви утре точно в 9.